Първото отворете веб браузъра си и отидете на Ticket Tool XI. След това кликнете върху Invite Ticket Tool, за да го добавите към вашия сървър. След като е поканен, върнете се в Discord и кликнете върху името на вашия сървър в горния ляв ъгъл. След това отидете в настройки на сървъра и изберете роли. Уверете се, че ролята на Ticket Tool е позиционирана над ролите на членовете, но под ролите на собственика и модераторите. След това създайте роля за вашия екип по поддръжка, като кликнете върху Създай роля, я наименувате Support и я присвоите на членовете, които ще обработват тикетите. След това затворете настройките и кликнете с десния бутон в секцията Категории и канали, за да създадете нова категория, наречена Support. В тази категория създайте и канал, който също се казва Support. Върнете се в веб браузъра си, влезте в Ticket Tool и изберете Управление на сървъри. Намерете вашия сървър, кликнете върху Управление и след това върху Създай панел. Дайте име на вашия панел, изберете ролята на екипа по поддръжка в общите настройки и го запазете. След това изберете категорията, която току-що създадохте, натиснете Запази и накрая кликнете Изпрати, за да публикувате панела във вашия канал за поддръжка. В Discord можете да забраните изпращането на съобщения в този канал, като отидете на Редактиране на канал, Разрешения и изключите изпращане на съобщения. Сега, всеки път, когато потребител кликне бутона в панела, ще бъде създаден тикет. Членовете с роля за поддръжка могат да отговарят на тикетите, а потребителите, които са ги отворили, също могат да отговарят. След като проблемът бъде решен, тикетите могат лесно да бъдат затворени. И това е всичко.